сфера Исак благослови Якова и Исава, даже относно бъдещите неща. Сфера Яков на умиране благослови всекиго от Йосовите синове и поклони се на Бога, подпирайки се с върха на края на тоягата си. Сфера Йосиф на умиране спомена за изхождането на изделените и даде поръчка за своите кости. Сфяра, когато се роди Моисей, родителите му го криха 3 месеца, защото видяха, че бе красиво дете и не се бояха от царската заповед. Сфяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарече син на фараоната дъщеря и предпочете да страда с Божите люди, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Като разсъди, че укорът за помазаника е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше на бъдещата награда. Сфяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв. Защото виждаше как невидимият Бог. Със вяра установи Пасхата и поръсването с кръвта, за да се не докосне до тях онзи, който погубваше първородните. Сфяра израелите преминаха червеното море, като посухо и което, като се опитаха египтяните, загинаха. Амин. Баща наш небесен, сърдечно ти благодарим за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти най-вече за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпените, да умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпени, а възкръста за нашето оправдане, възнесе в слава и царевото увестие. Благодарим ти за всичката твоя благост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. И сега ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Идваме пред твоя благодатен престол в името на твоя възлюбен син и ти се молим върху неговото име да очистиш всяка неправда и всичко това, което пречи в нашия живот, да изчистиш сърцата ни чрез пролетата кръв на твоя възлюбен син на Голготския кръст и така да ни ръководи с духът си, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но през всички дни на нашия живот да следваме Господ Исус Христос и да вършим това, което ти ни казваш чрез своето слово. Молим ти се да благословиш люди, които се представили своите нужди, идваме със своите проблеми, идваме със своите немощи, идваме със своите болести, идваме пред твоя благодатен престол и ти се молим, Отче Боге, твоята благост да бъде върху людите, за да се прослави Господ Исус Христос, като велик Бог, спасител на човешката душа и изцелител на човешкото тяло. Всичко това молим заради Неговото име. Амин. Седнете. Ние разделяме тези
люди, които апостолите описват като герои на вярата и са нещо също е дадено за всеки един от тях. Не виждаме тук, след като завършва този отдел с Авраам, който е началник и баща на всички вярващи, и наш баща на вярата, и ние сме негови наследници, според това, което Бог казва в Словото си. Ние виждаме, че тези благословения, които дава Авраам, тези благословения, които дава и Яков и за своите синове Исаак, са вяра в бъдещото изпълнение на Божието обещание. Именно това е, което казва. Вярата е какво? Твърда увереност за неща, които се надяваме. Тие с вяра даваха благословение с бъдещо обещание, което Бог е дал. Те вярваха, че това обещание, което Бог е дал, ще се изпълни. И затова благославяха с него своите синове. И затова тук авторът подчертава с вяра. Исаак благослови своите синове. С вяра какво направи Йосиф? Какво вярваш той? Какво беше Божието обещание и благословение и онова, което Бог каза на Авраам, когато сключва своя завет с него? Знай, твой народ ще бъде 400 години под робство, но след това аз ще посетя и ще излезе. А това беше преди 400 години и може би повече. Но Исаак Йосиф го беше чул от кого? От баща си. А от кого беше чул Яков? От неговия дядо Авраам. От неговия баща. Защото Исаак е наследник на Божието обещание. Вярваше онова, което Бог обещал. Ние ще излезете от това място. И затова казва, искам моите коси да ги вземете с вас. Той вярваше, че ще се изпълни онова, което Бог е обещал. Това е вярата. Ама вика, дали ще стане? Тук не мога да казвам, ама дали ще стане? Това е вярата, която Бог е дал в нашите сърца, чрез Господ Исус Христос. И какво продължава писати? С вяра, какво стана? Родителите запазиха Моисей. Какво беше заповедта? Да се хвърлят децата в реката. Да се ударят. Но те вярваха, че Бог по някакъв начин ще се намеси и ще бъде за прослава Неговото име. Какъв беше знакът? Да, Моисей като бебе се различаваше от другите бебета. Какво беше, не знам. Може би аз си спомням. Големият син, когато се роди, болницата сестрите го наричали Храси. И когато отидахме, ние го получаваме, майка ми беше жива още. Викам, а такова ли му името? Викам, не му е такова името, му е Христо, казва, дадено от неговата майка. Ама персонала там го гледа, а театът, знаете какво беше? Беше все едно изрисувана кукла. Така го гледам. Нещо подобно е било Йосиф и Моисей. Това влияе върху възприятията на неговите родители. Те виждат, нещо има тук. Именно това е знакът, който Бог е дал. Той ще се различава от другите. И те ще казват, че трябва да го запазим, каквото ще да стане. Вярваха, че Бог е, ще го запази. Запази се това тук, казва, с вяра Моисей бе запазен. Защо? Защото Бог имаше работа с него. Бог имаше работа с него и трябваше да го запази.
И тук имаме нещо, което е една метафора, която е в противоречие. Казва, с вяра, Мойсей какво? Предпочете да страда с кого? С Израил. Заради кого? Заради Месията. Но те още Бог беше обещал, някога ще да стане нещо, а Месия ще дойде. А той страдаше и точно тук казва, като разсъди, че страданието за Христос е по-голямо нещо от това, което му предлага този свят. Като виждаше невидимия. Как можеш да видиш невидимия? Така пише. Мойсей виждаше невидимия. Вие виждали невидими? Какво беше определението? Аз ми казах да го науча на Исус. Осъществяване на неща, които не се виждат. Това е вяра. Значи Мойсей с вяра виждаше невидими. И предпочита да общува с него, да се радва с него, да страда за неговото обещание, че ще дойде Месия. Защото именно с тази вяра древните виждаха изпълнението. Тук искам да запомните един момент. Защото при разглеждане на тия групите идеми, как се сплотяваха древните. Не чрез закона, а чрез вяра. Спасението е чрез вяра. От Адам до сега спасението е чрез вяра. Не чрез нашите дела, не чрез нашите усилия, а чрез вяра в обещание Месия. Какво вярваха? Какво вярваше Мойсей? Виждаше невидими, какво казва? Вярваше, че ще дойде Месия. Какво вярваше Авраам? Онова, което Бог му каза, ще имаш син, наследник ще имаш. Словото казва, че се казва за наследник, не за наследници. Наследникът е Христос. Той е Авраамов син. Ама той нямаше нищо. А вярваше в обещанието, че ще се изпълни. Древните преди идването на Христос се спасяваха чрез вяра, че ще дойде Месия да ги спаси от грехът. Точно това изявява бащата на Йоан Кръстител. Да даде прощение на греховете чрез вяра. Да даде прощение на греховете. Който Христос ще понесе наказанието за грехата, за да ни се прости. И всички в Стария Завет до идването на Христос се спасяваха чрез вяра, че Христос ще дойде. Всички, които вярваха, че ще дойде Христос, се спасяваха. Какво вярваме ние? Че Христос е дошъл. Това е вяра. Христос е дошъл. И ние се спасяваме чрез Него. И така, виждаше невидими. Виждате ли ви невидими? С вяра. Неща, които не се виждат. Убеждение за, твърдо убеждение за неща, на които се надяваме. И така. Какво заповяда Мойсей на народа? На 14-те ден вечерта, това е като залезе слънцето, 5 часа, залезе слънцето, започва следващия ден. Това е дните и нощите в Израиля, в Стария Завет. Щом залезе слънцето, започва утрешния ден. И затова словото, биде вечер, биде утро, ден първи,
Не казва биде утро, биде вечер, ден първи. Биде вечер, биде утро. От вечерта, от заре слънце, започва следния ден. На 14-ти ден, 14-ти, това е, да го кажем, до средата към края на март месец, защото техният месец започва Нисан от 14-ти наш календар, април до 14-ти, от 14-ти март до 14-ти април, е около на края на месец, 14-ти Нисан. Значи 14 ден от първия месец, това е започва от средата на нашия месец април, май, март, до средата на април, първият месец. И в този 14 ден вечерта след заре слънце Мойсей и заповяда закалвате по едно агне, намазвате горния прак и двата странчи стълба на вратата. Знак. Вътре всички са израиляни. Вътре смъртта не може да влиза. Ангелът погубител няма да влезе там. Какво е това? Еми ще се намаже кръв с кръв. Ами дали ще заобиколи ангелът или няма да обърне внимание. Вярваш ли, че това, което Бог е казал? Вярата в Словото е, даваш, вярваш, че това Слово е истинно. Истинността на Словото е същността на вярата. Вярваш, че Бог говори истината. Това е, което Сатана иска да отклони човека. Ама дали е така? И ние често слушаме това. Ще се помолим и към дали ще помогне. Ми няма да помогне, защото ние не вярваме, че ще помогне. Защото и казваме, ама дали. Бог казва, че е. Повече разсъждение тук не може да има. Той е каза, значи е истина. Тук не може да умуваме. Не може да видим, да проверим дали е така, дали не е. Тук няма това нещо. Заповед да вярваме, да вярвате всичко, каквото е писано в Писанието. Това е като казва Христос след възкресение на своите ученици. Да вярвате всичко, което е писано в Писанието. Това е вяра. Истинността на Божието Слово. Бог каза на Мойсей, това ще трябва да направиш. И той го прави. С вяра. И като излизаха, какво стана? Ами подгониха ги. И людите се оплашаха. Какво ще стане? Отзад войската, отпред морето, ами сега? Показва Бог на Мойсей. Какво държиш в ръката? Жезъл. Действай. Не е време да се молим. Сега е време да се действа. Аз съм ти дал. Ти трябва да го прилагаш. Това в ръката какво е? Простри го, казва и действай. И той го простря. Ето ти вярата. Значи ще простря ръка с жезъла, а резултата ще бъде от послушанието на Аллах, което Бог казва. Той говори истината. Прости жезъла и простри жезъла и водата се дръпна. Искате ли да видите как става съживление? Това е как Бог се намеса. От лява страна стена от вода. От дясната страна стена от вода. А вътре суши и ти вървиш вътре. Това е което Бог да действа. Защо? С вярата Мойсей и Израил преминах през червеното. С вяра. Ми като влезе, ама дали ще падне, ще се види и ще вървим и само ще се гледаме на лево на дясно. Дали е истина това, което ние виждаме. И имаме една
такава поговорка, която е същевременно отрицателна. Абе, и да е станал, вика, не може да го, ти не може да го повярваш. Те точно това правят и апостолите. Радват се, че виждат Христос, ама не вярват, че е Той. Но вярата е убеждение за неща, които се надяваме. Убеждение за неща, които очакваме, че ще се изпълнят. Именно това е, което Бог дава като благословение на тези герои. Вярват, че онова, което Бог обещал, ще се изпълни и говорят за Него като бъдещо изпълнение. И затова Авраам какво стана? Повярва. В какво? Ти ще дойде Месия. От Него. Аз не го казвам, Христос го казва. Това е вярвал Авраам. Когато се препира с фарисеите и книжците, той, те го обвиняват. И той казва, 50 години нямаш вика и си казваш, че си видял Авраам. А той им казва, Авраам видя моя ден и се зарадва. А те му казваме, ти нямаш 50 години, как си видял? Ами той казва, аз съм преди Авраам. Авраам видя, че аз идвам, ще дойда и ще го спаси от греха. И така, вярата е убеждение за неща, които не се виждат. И израелите преминаха през Червеното море с вяра. И така. И ние сега ще спомним за Месия, който е дошел и умрял за греховете. И когато размислях през седмицата какво да се занимавам, и дойде ни пак това време. Христът, Христос е Божий Син. Това е второто лице на Святата Троица. Той не само човекът Исус Христос, това е Божият Син. И Той умира на кръст. Защо? Защото ни обича. Но защото се спазва законът. Какво става на кръст? Христос изпълнява закона. Какво е Божият закон? Замислили сте. Съвършен. Законът е съвършен. Така пише Псалом 19. Законът е съвършен. Законът е казва свят. Праведен, добър и духовен. Какво значи добър закон? Което се спазва от всички. От всички. Без изключение. Законодателят е Бог. Той спазва и законът. И иска от нас да го спазвам. Какво е законът? Душа, която се греши, ще умре. Наследникът е от Авраамовото потекло, но той е пристъпил от закона. И наследникът трябва да умре. Законодателят спазва законът. И той понася моето и твоето наказание. Това става на кръста. Христос умира за мен, умира за теб. Защо? Защото аз съм престъпил закона, а той е мой брат. И може по закона да ме изкупи от наказанието. Така казва законът, че ако има някой роб и се е продал за роб или друго заробил, може обратно да го изкупи.
И Христос, за да ни изкупи, стана като нас, брат, като нас, да ни изкупи от закона. И затова тук в посланието, писанието се пише: людите поради страх от смъртта живееха в робство. Но Бог и ние, Христос ни изкупи от този страх. Няма да умрем, защото Той умря. Това е разликата на вярващи. Няма да умрем, ще живеем вечно, защото Христос го казва, Той говори истината. Всеки, който е жив и вярва в мен, няма да умре. Когато сестрата на Лазар го писа, пита, и той казва: аз съм възкресението. Тя вика: знам, че е възкресен, аз съм възкресението и живота. Няма друг, който да възкреси, освен аз съм този, който върши това. Аз понасям греховете ви. Няма да умрете. Защото аз съм умря за вас. Това стана кръста. Бог спази законата. Искам да запомните и да го научите. Видно, това е другите са части от посланието на апостол Павел. А другото е в Псалом 19. Законът Господен е съвършен. Няма изключение. Законът е съвършен. И понеже е съвършен, някой астроном сега може да ни каже, че след 300 години на еди коя си дата, еди колко ти се започва с лунно затъмнение и ще се изпълни. Защо? Защото законът е съвършен. Няма изключение. Но законът е свят. А ние не сме свят. Ние сме нарушили светостта на закона. Законът е правен. Без изключение. Въжи за законът е добър. Всички го изпълняват. Законът е духовен. Искаш ли да изпълняваш закона? Трябва да станеш духовен. А духовен се става чрез вяра в Господ Исус Христос. Като повярва, че е умрял за греховете и е възкръснал за твоето оправдание, Светия Дух те прави духовен. Ставаш духовен. И тогава можеш да изпълняваш и да разбираш Божия закон. Но той го казва, не аз. Така казва още Бог в притчи. Първата глава. Ще излея от духа си във вас и ще ви направя да разбирате Словото ми. Защо? Защо това е Божия закон. Това е духът, който е писал законът, който е писал Словото. И той ни обяснява Слово. Затова, като четеш Словото сутринта, размишлявай малко. Когато размишляваме, даваме възможност на Святия Дух да действа в ума, да разбираме това, което четем. И така. И Христос извърши всичко. Всичко. Искам да забравите тая покана, която царът дава на слугите да съобщават на поканите. Какво заповядва царът на слугите, които кани за сватбата на сина? Елате, какво? Всичко е готово! Всичко е готово! Всичко е направено от Господ Исус Христос и сега ние ще си спомним за това, което Той е извършил за нас на Голгофският кръст, е приготвил всичко да ни приеме в Божието царство. Амин. Ако има много бележки, ще ги прочета, да си помолим за всички. Моля те, Боже, развържи сестра Антоанета и сирие напълно, дай пълно душевно спасително покаяние. Докъде е сестрата? Няма я. Няма я.
Кой си за събуждане? Знае ли какво иска? Вижте сега. Можем да се молим за болните, ако са гарбащи. Искам да запомните, това е един път завинаги. Апостол Яков пише много ясно. Казва, болен ли е някой от вас? Не болен ли е някой от света? Не болен ли е някой от невярващи? Няма такова нещо в Словото. Ние не спазваме Словото и се считаме, защо не става? Защо не го спазваме? Апостол Яков ясно. Болен ли е някой от вас? Това се отнася за вярващи. За невярващите ще се молим да повярват. Да повярват. Сега, тази сестра може ли да ходи? Тя ходи и даже патериците са и тук. Тя беше с патерици преди. Но преди няколко дена ми се обажда и почва да ми говори, да ми се кара. Напусни ли е комунистическата партия, ти си тормозила сина ми, някакви такива работи, които просто смятам, че не е добре. Аз никога не съм била комунистка, нито па съм тормозила сина ми. И ми се накара и ми затвори телефона, след това пак и се обадих, пак същите неща, което ме навежда на мисълта, че не е. Ти си застъпваш за нея. Да. Ние може да се молим, да изяви вяра, няма... Не знам нещо се случва с нея, не е добре. Не се тормози, нито се тревожи. Това се за тяхна сметка. Ти не си направила нищо, ти не отговаряш за нищо. А те каквото те дадат, това си за ним проблем. Това си не е това проблем. Това е проблема да Господ да уреди въпроса и повече нищо. Тя може да е в обтегнато отношение със самия Бог. Ние можем да се молим Бог да й направи нещо, което тя самата трябва да го пожелае. Да се помолим за Лилия, за освобождаване и изцеление, която е в немощ на легло, и за защита. Да се помолим и за семейството на сина ти, който се намира в Германия, Бог да им помогне във всяко начина да ги пази, защитава на цялото семейство. Благодаря на Бога. Апостол Йоан казва, ако се молим за нещо по Неговата воля, Той ни слуша. Като знаем, че ни служи, получаваме. Не казва, ще получи. Получаваме това, което искаме. Каква е волята на Бога? Да се спаси човекът. Това е неговата воля. Ако го изцерия не е спасен, то си е загубен за вечността. Човекът трябва да повярва в Бога. Това е Божията воля. Божията воля за нас, знаете ли каква е? На вярващи. Често, нашето освещение. Нищо друго. Бог иска да сме святи. Никъде другаде не ни казва, бъдете, казва святи. Нищо друго не иска от нас. Иска да сме святи. И сега, всичко това, което ни води до святост, можем да го вършим. Но всичко това, което не ни води до святост, не можем да го вършим. Защото Бог иска да сме святи. Бог иска нашето освещение. Молим се Бог да ни съхранява, да ни пази, да ни подсветлява умът, да ни води из духът, да ни пази святи. Това е Неговата воля. И какво казва апостол Йоан? Продължава. Като знаем, че ни слуша, какво става? Получаваме това, което искаме. Затова не се абсолютно съмнявайте. Щом го искате онова, което е по Божията воля, той го дава. Почвай да го ползваш.
Не се съмнявай. Ама аз не усетих нищо. Ами това не значи, че Бог не го е дал, че ти трябва нещо да усетиш, да знаеш, че го е дал. Бог не действа по този начин. Вярата. Какво? За невидими неща. Нищо не се вижда. Ама те трябва да вярваш. Моше виждаше невидимия. Как го вижда? Със вяра. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Преминавам през изпитание. Някаква фермер праща ми на мое име и адрес писма на немски език. Аз не го разбирам. Предава ги на полицията. Уповавам на Бога. Той вижда и знае всичко. Той да даде победа. Николай, благодаря. Ми като ви изпраща върги и обратно, и толкова не ги получава и не ги отваря. Връща ги и направо обратно. Ти като не ги връщаш, той ще ти продължава да изпраща. Значи, щом не ги връщаш, значи ги получаваш за него. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Тодорка има силна жлъчка, жлъчна криза. Бог да й помогне и за нуждите на Светлана. Амин. Мисля, че разбраха това, което Бог иска от нас. Бог иска да се застъпваме за всички. За тези, които не вярват, да ги доведе до покаяние. За тези, които вярват, да разреши техните проблеми. Но човек, който може да се движи, не е прикован на игло и се движи. Вижте какво? Аз се движа и навър. Аз съм на 91 година. Ама се движа. Сега. Да дайте тук, бе. Какво му пречи? А вие, като се заангажирате, ами нали придружавайте някой до болница да го преда лекаря? Защо? Ами придружете го до гората да дойде до лекаря на лекарите. Защо не го придружите вие тук? А го оставяте и казвате тук да се молим за един кой си. Ами да дойде тук, като моли. Като дойде тук, значи изживява вяра. Изживява вяра. Че тук е църквата, която се застъпва чрез вяра пред Господ Исус Христос за нуждите на светиите. Но ако не дойде тук, той значи не изявя. Абе там нека да се помолят. За всеки случай да ме има в списъка. Брати и сестри, да се молим Господ да ме срещне с подходящо по Неговата воля. И да се молим за семейството на моя брат Георги, ваш брат, Бог да благослови това семейство. И брата да го благослови. Благославяйте Господа, призвавайте Неговото име. Прогласявайте делата му между народите. Възкавайте го и пейте му. Разказвайте за всичките му чудеса. Амин. Амилуя. Псалом 104, стих 1 и 2. Благославяй душе ме Господа и е правилно написано. Благодарите Господи Исус и Христе за всичките чудеса към мен,
към моето семейство, към моя род. Амин. Благодаря ти, Господи. Слава, слава, слава на името ти. Амин. Сестра в Господа. Алилуя. Благославяй души ме, Господа, и не забравяй ни едно от всичките му благодарения. Той, което изкупва отрова живота, венчава да изпълнява благо и милост. Татко Небесен, моля те, отвърни внучката ми, жената на 18 години от лошите другари, като покваряват добрите нрави, и я доведи до пълно и искрено покаяние. Амин. Бог да благослови тази днес. Внучка и дъщеря, Бог да я срещне, да й се открие и да се завърне. Господи Исусе Христе, милост за мен и за моя дом, и за моя съпруг, деца и внуци, милост и за моя род. Помилвай ми, Господи, амин, сестра в Господа, алилуя. Бог да благослови този дом и всички наши домове. Брати и сестри, моля да се помолите заедно с мен за семейството на племенцата ми Аделина, Тони и малката име. Бог да разчупи, ако има нещо като проклятие върху тях, и Бог да развърже езика на их. Амин. Отвърши тази нужда. Има нещо. Проблем в този семейство. Проблемът на вярващите е когато престъпват Божия закон и съгрешават. А проблемът на невярващите е, че не вярват. За тези невярващи трябва да се молим Бог да ги доведе до покаяние. А за вярващите да се изправят за живота точно по словото. Нито наляво, нито надясно. Точно по слово. Няма той е казал, а не казал. Точно онова, което Бог казва. И тогава проблемите се разрешават. Господи Исусе Христе, моля те, защити дома и семейство ми от лукави. Изцели съпругата ми и го привличи към себе си. Амин. Благослови този дом, че пак. Довиде Бог. Искрено покаяние. Братен Бог да те благослови, молите, помогни брата да мине през хората. Да. Че нямаме много време, утре в 9 часа сутринта пътуваме, трябва да се подготвим, мога да пази децата. Тя си отиде, отиде си. А, отиде ли си? И аз утре ще пътувам малко по-рано от 8 часа до 5 часа. Време има винаги. Моят съпруг Валентин изкара лек инсулт, да се помолим за неговото възстановяване и покаяние. Амин. Бог да го благослови с покаяние, да разбере, че животът е временен тук, а трябва да се подготвяме за вечността. А подготвяме се за вечността чрез вяра в Христос. За възстановяване след лъчи терапия Златка. Бог да е благослови. Живка, Петър, да се молим с
страда алкохол и цигари, промената по Божия воля. Самият той, Петър и Ивка, трябва да пожелаят това и да го искат. Да пожелаят да искат. И нека да дадат тук. Ако не искат, значи не искат да бъдат рестирани. Така че не се притесняват. Ханете людите да идат в църквата. Защото тук е Господ Исус Христос. Така казва апостол Йоан. Нашето общение с Исус и от Отца и Неговия Син Исус. И като общуваме помежду си, какво става? Кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Ако искате да бъдете чисти от греха, трябва да общувате с светите църкви. Не само да представим да се молим за един кой си, да се молим. Църквата е именно това. Църквата е духовна болница. Бог е тук, който лекува и от които идват тук. Ми като редва, значи ти не му вярваш, че той е тук и не вярваш, че може да изсили. А не само да проявяваме, че ние не вярваш, че ние вярваме. Вярваме, ама не вършим онова, което той ни казва. Словото казва, не преставайте да се събират. Защото някои престават, казва да се събират. И не преставайте. Това е заповед. И трябва да изпълняваш. Щом се събират светите, ти трябва да си там. Щом се събрал от семейство, има отсъства ли някой, къде еди, къде си? Семейството знае. Ами ние сме това Божие семейство. Аз съм ви брат, вие сте ми сестри, това семейство. И може да не харесвам някой, ама никой не харесва дома, в който се е родил. Все някой му пречи. Ама то не зависи от мен, нито зависи от вас. Господ ни е прибрал. Аз съм такъв. Може някой да говори грубо, някой казва, че не... че вършим неща, които другите не ги вършили, но аз ги казвам. И какво да правим? Но ако сме свързани с любовта, той ни сме. Аз имам двама сина и една дъщеря. И като бяха големия син, малък, като ми се закачват. И една ви, тая закача, нали? А като отсъства някой, знаеш кой, веднага, къде е, вика? Къде е? Иска да, значи липсва общо, прекъснато е. Въпреки, че се закачват, но що ме ни не отсъства, веднага се търси. Така че, това е семейство. Елена и Веселин за утвърждаване във верата. Амин. Бог да ни утвърди, да ги води с вяра. За Наско и Ангел Бог да ги утвърди също във верата. Бог да ги... Амин. Дъщеря ми Яна има връзка с мъж и е като майна промяна по Божията воля. Бог да срещне и да изяви истината. Обаче, който е Иван, той се знае. Не да го кажеш само на църквата, но трябва да кажеш и на нея, че върши грях и живее в грях и ще носи последствията от греха. Не се страхувайте, говорите истината. Ще пострада. Щом се молим ние за нея, тя ще пострада. Но това мъжа и трябва да го кажа. Баща и трябва да. Църквата, щом се застъпва за някой, Бог ще почва деца. Но ако го замери в грях, ще го накаже. Няма стопре. Така че, ако искате нещо, трябва да знаете какви са последствията. Преди години брат Камен, по-мен може да си спомня, идваше един
едно момче, младеж, Димитъц, беше умътан с главата тук. Правилна операция на главата. И той беше някой се малко, нали, като влезеш вътре в църквата, трябва да си свали шапката, ама той не си свали нищо. Той си ди. Знаете какъв беше резултата? Защото майка му се молила Бог да го върне в църквата, да го да се покая. Обаче, неправилна молитва. Каквото ще да направи Господ да, да го да катастрофира, да му щупи главата, каквото е да, ама да дойде в църквата. И той дойде наистина в църквата, ама след като си щупил главата при катастрофа и трябва да се възстановява тук черепната си кост. И той беше постоянно с вързана глава. Така че молим се Господ да го върне, да го прилече, както Той иска. Не ни да даваме препоръки, защото ние сме специалисти, даваме препоръки на Бог. Какво да направи, как да я направи и кога да го направи. И това аз се заслужа. Господ ми проси някакъв път, проследявам молитвата на вярващите. Защото съм малко занимавам с психология. И именно това. Повече люди молим се и даваме препоръки на Бог. Какво да направи, как да го направи, кога да го направи. А Бог не върши нищо това. Не можем да манипулираме Бога. Вие четете словото, ама не знам дали размишлявате. Люди идваха при Исус и искаха да помощи го и му казваха какво да направи. А той не ги слуши. Аз ще ви припомня само един. Дойдаха до Несука, доведоха при него един слеп и какво се молиха Бог да положи ръката си на него и да го изцели. Христос ги остави. И си взима вълнет. Тъстави и тя ги остави на страна и си извърши това, което той си иска. Така че не се опитвате да манипулирате Бога в молитва. Уж се молим Господ да действа, ама ние му казваме как да действа. За израстване в вярата на Илия, Илиянка, Гергана и Митко. Амин. Кой иска това нещо? Знаете ли как се израства във вярата? Четене Божието Слово всеки ден, молитва и събиране с светиите. По друг начин няма. Ако мислите по друг начин, кажете го. Това си, искаш да израства вярата, кажем от какво трябва. Четене на Божието Слово всеки ден, размишляване върху общуване с вярващите, молитва. И като не правиш това, как ще израстваш във вярата? Няма. Можем да се молим и колкото си щем, ама ти трябва да го правиш тези неща. Така. Евгений се застъпва за Антонета. Антонета ли го иска или Евгений го иска за Антонета? В Божията воля за съпруг на Антонета, ама Евгений го иска. А Антонета иска ли го? Не знаем. Антонета трябва да го поиска. Аз мога да искам много неща за хората, но те като не искат, няма да стане. Александър и Станислав и тегите семейства. Амин. Така да бъде. Бог да ги доведе. Да се срещне с тях. Да им говори. Той има начин на сън, нощно видение, чрез Словото, чрез другите хора. Това са нуждите на светиите. Сега има ли нещо да прослави някой Бог и да каже своите нужди? Някой да прослави Бога? Да. Аз искам да прославя Бога преди да
майка живее в чужбина и е водила внучката на детска градина и на училище. И както си карала по една уличка, срещу нея идва един камион. И на камиона му се откача гумата и пърчи право към дъщеря ми. И благодаря на Господ, че гумата е ударила колата, смачкана е колата отпред. От нейната кола връка гумата в другата кола и нея смачка. И благодаря на Господ, че на дъщеря ми, на внучето ми и няма нищо. Това е като някакъв филм бе. Да. Аз също искам да прославя Бога. В понеделник май беше вечер. През нощта ме заболява кръка. И аз ставам сутринта, даже през нощта усетих, че нещо става с кръка ми. Ставам сутринта и викам, нещо съм съгрешила Бог да отпусна това страдание. И така да текси кръка напред-назад, обаче куцам в кухнята. И се моли Бог да ни прости, Бог съм съгрешила и почнах да използвам словото да гоня нечестивия дух от мене и Бог ми изцели, слава на Бога. И така сина ми беше в Германия, се обади, че оня ден, че тогава много силно друга. И така Бог направи, е направил, молих се, обадих се и на брат Тодор Патриков, на брат Христ, този Петър, той пък не може да говори брат Петър, защото е голямо бързо. И аз съм се молила вкъщи, нали, да вкъщи родите и Бог ми изцелил. Така, знаеш песента, Бог направи път, там където няма път, където няма нищо, Бог върши нещо, което е съвсем различно. Нашите уши. Друг ли някой? Ето пи. Ами миналата седмица получих алергичен шок и веднага след като се помолихме, ми подготвих ми помагаме. Беше много трудно, обаче дойдох за нас от това мило. Слава не. Случи ми се, че в банята ние ще се плъзне. Обаче ми можа да пана, но така като си дръпна крака, нещо го изкривих. И тук отзад направо не може да си свивам крака. И първият ден беше направо трудно да отида до туалетата. Но молихме си, полека река, слава Бога, да ми на седмица и повече. Нищо ми няма. Благодаря. Друг някой? Тогава, тук остава една картонче. Господи, моля те, смири се над нас. Благодаря ти за изходния път. Слава на името ти. Амин. Да. Така сме началото на месеца. Имам просто поръчка да представям пред небето, защото никой не мога да го задължавам да се моли за тия неща. Непрекъснато години наред. Това е покаяние на народа ни. След това второто е молитва за защита на тези, които са беззащитни. Има хора, които даже ми е неудобно да станат да представят нуждите си. Така ми сказа тези хора да ги представям. Господ, защо? Той всичко знае, ама иска да го представим. И друго нещо е за освобождение България от духа на Антихрист. Така ми се казва, така го казвам. Макар че си казва, света лъжи и злукаве, той е навсякъде. Защо ми се казва, не знам. Молете се, Господ да откри. Аз ги представям тия три неща. А моите проблеми, те са в 7 области, Господ ги знае, друг път ще ги каже. Да направим молитва за отричане. Боди в молитва. Хайде. Нека да направим една молитва за отричане. Не няма клише, така се цета мен, да не си нам да Господи Исусе Христе, Сине Божи, прости ни греховете и беззаконията, помилай нас грешните, от пръст сме направени,
от пръст сме направени слаби и немощни. Слаби и немощни. Но ти ни прости. Но ти ни прости. Благослови ни. Благослови ни. Отричаме се от греховете и беззаконията си. Отричаме се от греховете и беззаконията си. Които волно или неволно сме сторили. Които волно или неволно сме сторили. Моля те да ги заличиш. Моля те да ги заличиш. И да ги покриеш с кръвта си. И да ги покриеш с кръвта си. Благослови ни. Благослови ни. Отричаме се от наследствените грехове и беззакония. Отричаме се от наследствените грехове и беззакония. До трета, четвърта и даже до десета рода. До трета, четвърта и даже до десета рода. Моля те да ни освободиш. Моля те да ни освободиш. Ти дойде да разрушиш делата на дявола. Ти дойде да разрушиш делата на дявола. Да пуснеш вързаните на свобода. Да пуснеш вързаните на свобода. Да освободиш затворниците. Да освободиш затворниците. Ето ние сме тези. Ето ние сме тези. Прости ни, Господи. Прости ни, Господи. Ето сега ще прием причастие. Ето сега ще приемем причастие. Нека да бъде за наше добро изцеление. Нека да бъде за наше добро изцеление. А не за осъждение и болести. А не за осъждение и болести. Благодарим ти, Боже, че те имаме. Благодарим ти, Боже, че те имаме. Благодарим ти за твоята жертва. Благодарим ти за твоята жертва. За наши грехове и беззакония. За наши грехове и беззакония. Покри ги с кръвта си. Покри ги с кръвта си. А нас освободи и благослови. А нас освободи и благослови. Нека бъде слава на името. Нека бъде слава на името. Слава Тебе, Господи Исусе Христе. Слава Тебе, Господи Исусе Христе. Сега и за винаги. Амин. Сега и за винаги. Амин. Амин. Добре. Нека да се помолим още. Отче Святе праведен, ти че тези желания на Твоите свети ни ги представят пред Теб, като една писмена молба, Отче Боже, и ти се молим да разглеждаш всичко по Твоята благодат, да отговориш според Твоята благост със слава на Твоето. Молим ти се за тези люди, които иска да ги помним, да се стъпваме, да бъдат покаяни, да дойдат до покаяние. Ти си този, който водиш човека до покаяние. И затова ти се водим чрез Святия Дух, да говориш на сърцата и душите, да им откриеш истината, че Исус Христос е Божий Син, умрял на Голготския кръст за техните грехове и че Той е понесъл техните наказания и понесъл греховете им. И ти трябва да повярват, че Той е този, който е продал кръвта си заради тях и да го приемат с вяра, че това е, се отнася за самите тях. Това е покаянието. Да приемем с вяра, че Исус Христос е Божия Син, умрял на Голготския кръст за греховете ни и възкръснал за нашето оправдание. И ти се молим, Отче Боже, да доведеш до това знание тези люди, за които се застъпваме и ние се присъединяваме към тези брати и сестри, които представяха техните домове, техни близки, да дадат до покаяние. И ние ти благодарим, че ти чрез духът си ги водиш в пътя на покаянието. Молим ти се да задоволиш нуждите на светите, особено тези, които са ощетени в своя живот, чрез други, чрез неверието и чрез измамата на други човеци. Молим ти се да благословиш людите, които страдат от разни болести. Някои сами ние не знаем точно какво е, или някои други, които споменават, но всъщност е, че нашите тела са увредени чрез действието на нечистите духове, защото те причиняват тези болести. И четем Твоето Слово, Господи, че Господ Исус Христос смъмра треската на тъщата на своя ученик Петър. И виждаме от това, че основата е грехът, който Сатана използва по всякакъв начин да уврежда телата на Твоите свети. И затова ти се молим, Господи Исусе, че своята кръв
да уросиш всеки един от нас, да ни очистиш, да няма никакво петно и нито сокък в нашите тела и да бъдат възстановени според това това за прослава на Твоето. И за ти се молим да се докосиш до всеки един от нас. Нека усетим в себе си нежния полах на Твоята баща и на любов, на Твоята благост, на Твоята милост. Господи Исусе, простри своята прободена десница, докосви се до всеки един от нас и нека от тази прободена десница да потече кръв, която да изчисти греховете ни, да възстанови телата ни и да ни правиш такива, каквито ти желаеш, да бъдем храмове на Святи Дух, чрез за прослава на Твоето име. Докосни всеки един от главата до петите, всичко това, което е увредено, да бъде възстановено за прослава на Господа Исус Христос. Молим ти се да благословиш нашата страна, чрез действието на Твоя Свят Дух, да отстраниш нападенията и действията на Антихриста, защото много люди, които са във греха, съдействат за неговите действия. И ние се молим да отстраниш тези люди, които пречат за Твоето благословение на народът ни, защото ни желаем да благословиш нашия народ, защото Господи, ние сме част от този народ, ние сме част от Твоята църква, а Ти казваш Словото да се молим за всички и ни се застъпваме за всичките люди в България, че, които се да дадат до покаяние, до познание на истината, че Исус е Спасител и че Той може да спаси и тях и да ги отвърнеш от пожеланията на грехът и пожеланията в този свят, да им дадеш виждане за нещата, които ти вършиш, а ти желаеш да спасиш човекът, да го изтръгнеш от грехът и да го ведеш в Твоето царство, което ти строиш чрез църквата си в този свят. И затова ти се молим да действа със силата на Духа си в нашата страна и ти да се възстариш в сърцата на своите люди и да дадеш тази увереност в сърцата ни, че ти си този, който вършиш всичко за прослава на Господа Исус. Благодарим ти, благословени като личности, благословени като домове, Отче благи. Молим ти се за тези домове, които са разделени. Молим ти се за тези, които още не са дошли до познаване на истината. Ние се застъпваме и желаем ти да действаш с духа си, да им откриеш истината за Исус Христос и да ги плечеш при себе си. И ние ти благодарим, че работиш в домовете, Отче благи, защото това е Твоето слово. Повярвай, ще се спасиш ти и домът ти. Ние сме повярвали и желаем спасението на нашите домове и това се застъпваме и ти се молим да действаш с духа си, да ги доведеш до познаването, че пътят към греха води в вечен наказание, но пътят чрез вяра в Господа Исус Христос води в вечен живот. И ти благодарим, че да работиш в домовете ни и ги привличаш при себе си. Благослови църквата си в нашата страна. Моля ти се, съхранявай от лъжи учени и от лъживи учители и давай мъдрост, ръководени с духа си, откривай ни истината за людите и дай ни тази способност, чрез дарбите на духа, да различаваме лъжливите учители и тези, които са лъжи Христи. Да пазим църквата от поползновенията на Сатана и от действията, които целят да съберат църквата ти. Благословени според Твоята благодат. Заради Господ Исус Христос, който е научил, като сме събрани заедно всички, да се обръщаме към Тебе с тази молитва. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвлече в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от веки веков. Амин. Вярваме в един Бог, Отец,
Всесъжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и на един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Светосвяти и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и се би отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се помолим за Берег Матванч, моли. Отче благи, благодарим Ти, че в този следобед ни даваш сила да се съберем и да се помолим за болестите и за греховете ни. Ето тук има дрехи на хора, които страдат в различни болести, които надяваме се с вяра са донесли тези дрехи пред нозете Ти и се надяват на за своето изцерение. Но Ти, Господи, по Твоята свята воля първо ги изцери духовно и след това и физически, както и нас самите, които също имаме някакви духовни затруднения и тежнения и физически такива. Ние вярваме на Теб и вярваме в Твоята свята и съвършена воля и сега в следващите мигове, когато си спомняме за Твоята смърт и възкресение, да знаем, че имаме спасителен път, по който трябва да вървим непоколебимо, за да стигнем победният хълм, за да се единим с Тебе и да знаем, че ще бъдем спасени и вечно живеещи с Тебе. Амин. Амин. Имаше нови видение, бъде ли? Когато казахме символа на вярата, точно частта за Светия Дух, един кръст разсече една петолъчка на парчета. Кръст. Друг някой има ли видение? Видение, ако има някакъв. Причастие, причастие. Там беше минимум, ако има нещо да видим. Да, има още. Преминем, след това да не се занимаваме с нищо друго. Така. Когато имаше молитва за покаяние, се появи едно цвете, той като дръвче, фикус Бенджамин се казва. Така. Грехът закрива слънцето на правдата с облаци. Когато се молихме за различните нужди, има тези думи. В каквото повярвате, това и ще получите. За разделените семейства да си спомнят за първата любов, когато са се видели и са се влюбили един.
когато се моли за благословение на българската църква, въобще за църквата, се вижда разделеняваща се трева и поникващи цветя. Друго има ли? Друго няма. Това е. Някой друг има видение от това. Ако няма някъде, преминем втората част на нашето служение. Когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи, и като го даваше на учениците, рече: вземете, ящите, това е моето тяло. Взе и чашата, и като благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв, моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега няма вече да пие от този плод на лозата до ни ден, когато ще го пие с вас нов в страстито на моя отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският хълм. Амин. Брат Христо, благодаря. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, колко един път са дошли, по 7-50 пъти ще бягат. Амин. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пастбища ме успокоява, при тихи води ме завежда. Освежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Дай долината на мрачната сянка, хода не ще се оплаша от зло, защото ти си с мен, твоят жезъл и твоето тояга те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на приятелите ми, помазал си с миро в главата ми. Чашата ми се прелива, наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея завинаги в дома Господен. Аз си мой дом, защото е писано: повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помогни ни, Боже, заради Твоето достоинство да пристъпим със страх и трепет към Твоята плът и към Твоята кръв. Помогни ни, Господи, защото Ти казваш, че без Тебе нищо не може да створим. Помогни ни да не съгрешаваме. Сила ни дай да не съгрешаваме. Изпълвай ни със Своя свет дух при всички ни на тази грешна земя, за да може да устоим с вяра, с мир и радост при всичко това, що има да се изпълни в дните на тази грешна земя. Амин. Амин. Седнете. Това е заповедта, която Господ даде на своите ученици. Това правете за мое възпоменание. Христос иска да си спомниме за Неговите страдания. И затова винаги трябва да участваме в Господната трапеза. Не оставяйте дявола да ви позълъгва, че не сте достойни, защото ние не
участваме в Господната трапеза, понеже сме достойни, Той е достоен. Но Той иска да пазим себе си от грехът. А когато вярваме и когато знаем, че ще участваме в Господната вечеря, какво правим? Пазим се да не съгрешаваме. Ами точно това Христос иска. Да пазим себе си от греха. И това е едно от благодатните средства, които Бог ни дава. Той иска да растем в познаването на Господ Исус Христос, да израстваме във вярата. Участието в Господната трапеза, взимането на хляба и пиенето от чашата са благодатни средства, с които Бог действа в нашата душа, да може да ни усъвършенства. Защото като взимаме от хляба, ние ставаме съпричастници на светоста на Господ Исус Христос. Защото казва Словото, че в олтара всичко се освещава. Нашият олтар е Господ Исус Христос. И този, който участва в олтара, взима от тая принесената жертва и той става съучастник на светоста. Когато пием от чашата, ние ставаме участници в живота на Господ Исус Христос. Негов живот става наш живот. Неговият живот е свят и вечен. И Той иска и ние да бъдем святи и вечни. И ние си спомним, като вземе именно тези дарове. И затова Христос говори, че думите, които говори, са дух и истина. В тях има истина, в тях има дух, който действа. И затова Христос казва, който е дето, пътами и пие кръвта. Има вече и живот. И затова веднага обяснява. Думите, които ви говоря, са дух и истина. Не самите думи, а духът, които те изказват. А те изказват, че ние участваме в светоста на Господ Исус Христос. Те казват, че ние участваме в Неговия вечен живот и затова Христос да си спомним за тези неща. Той действа в нас чрез тези дарове, които ни е завещал. И затова Сатана знае много добри нещата, по-добри от нас, защото той знае духовните работи. И затова иска по някакъв начин да ни отклонява, да ни участваме, защото той не иска да има вечен живот, той не иска да бъдем святи. А Господ точно това иска. И затова ние да постоянно да се спомняме за тези негови страдания, които той понесе на Голготският кръст. Той плати заплатата. Аз няма да плащам нищо, зато той плати. Това е все едно, че имате голям заем, се тегли и трябва да го върнете, да го платите. Но като отидете там, казва, нищо не дължиш. Платено е. Кой го плати? Някой благодетел се е застъпил за тебе и е платил твоя дар, твоя заем. Ти нямаш нищо. Ти си свободен. Нямаш. Нищо не дължиш. Точно това направи Бог чрез Господ Исус Христос. Христос плати всичко. Нищо няма да плаща, защото Той плати заплатата. Той умре за мен, умре за вас. Няма да умира. Това е вяра. И Христос иска да помним това нещо. Но да помним, че това, което Той извърши, е резултат от Неговата благодат и голямата любов, с която ни възлюби. Това го обяснява апостол Павел на църквата в Ефес. Бог богат на милост, поради голямата любов, с която ни възлюби. По благодат се спасе. Това е дар от Бога. И Господ иска да си спомним за този дар. Дарът на нас нищо не коства. Той ни е даден. Но Бог Отец даде сина си заради нас. Той коства на него сина, смъртта на сина. И това Христос иска да помни.
че той умря за мен, умря за теб, той умря. Понесе заплатата на греха е смърт. Това е закона Божия. Заплатата Христос е плати. Ние няма да плащаме. Той е платил всичко. А Божия дар продължава Словото. И живот вече в Христос Исус. Затова Христос, който вярва в мен, няма да умре. Има вечен живот. Той ни го дава. Резултат от неговата жертва. Това е, което спомняме на Господнята тръпка. Жертвата на Господ Исус Христос и Божията благодат и живота, който ни той дава. Дар. И така, през нощта, когато Христос е предателен за хляб, благослови, разчупи, вече, вземете ящ, това е моето тяло. Нека да благодарим за хляб.